Аз съм Нет, управител на Enjoy Brands. Заедно помагаме на малки и средни бизнеси да достигнат до своите клиенти чрез правилната реклама и добрият брандинг. Сега ще ви покажа нещата, от които вие имате нужда, за да имате успешен бизнес през 2025 година. Онлайн присъствие е първото нещо, от което има нужда бизнесът ти. Това се изразява под няколко форми, като най-основната форма е уебсайта. Ако се представим една фуния, всичките комуникационни канали, които имате, под формата на Facebook, Instagram, друг тип социални мрежи и друг тип реклама, те трябва да водят към вашия уебсайт. Защо към уебсайта? Защото уебсайтът е най-добрият начин, по който вие може да опишете и да покажете вашата услуга или продукт. Представете си като една онлайн визитка, в която хората напълно разбират за вас. Второто ключово нещо е Google My Business профил. Какво представлява това нещо? Това е профил в Google, в който може да опишете и да характеризирате вашия бизнес и да го регистрирате в Google Maps. Огромна част от хората, когато търсят даден продукт или услуга, какво правят първо? Не влизат във Facebook, директно се отварят Google и пишат името на услугата и продукта, която търсят. И първото нещо, което им излиза е спонсорираните реклами, след това им излизат резултатите от Google Maps и след това им излизат органично класираните сайтове. Тоест, Google Maps профилът ви трябва да бъде създаден, да бъде много добре описан, да бъде с добър рейтинг и с правилните въпроси и отговори, за да може да достигнат повече хора до вас. Същото нещо се отнася и чрез изкуствения интелект. Много хора в момента, когато търсят нещо, те директно питат или Gemini, или ChatGPT. Това са различни видове изкуствени интелект. Питат изкуствения интелект, той какво прави? Той взема тази информация онлайн. Какво означава това нещо? Че пак този изкуствен интелект ще достигне до резултатите от Google търсачката. Затова е важно вие да имате засилено онлайн присъствие. Брандинг. Това е визията на вашия бизнес. Не само онлайн, но и офлайн. Как ще изглежда вашият физически магазин? Какви ще бъдат цветовете, шрифтовете, които използвате? С какво хората, когато влезат и излизат в магазина, ще запомнят цялостното усещане? Като започнем от работното облекло, преминем през брандирането на вашите лични автомобили или бизнес автомобили, като продължим вътре с това как е разположен самият ви магазин, вътре артикулите как са разположени или вашето онлайн присъствие как изглежда. Понеже вие знаете много добре, че около вас има други бизнеси, които правят подобни неща като вас самите. Вие трябва да се отличавате от тях. Как може да се отличите от тях? Като създадете уникална визия, която говори и показва и разказва вашата история на вашия бизнес по правилния начин. Маркетинг. Думата, която за много хора е позната, но все още е толкова неясна. Маркетинга се дефинира по няколко начина. Платен маркетинг и органичен маркетинг. Маркетинг, който е онлайн и офлайн маркетинг. Нека започнем с онлайн маркетинга. Това може да бъде платен или безплатен. Безплатният онлайн маркетинг е под формата на органично съдържание, видео или постове, което вие създавате за вашите клиенти. Там идва голямата грешка, която повечето бизнеси правят, и това е, че те продават своята услуга. Те се натискат, те се навират в ушите на хората чрез безплатна реклама. Това не е окей. Вие трябва да давате стойност на вашите потребители. Вие трябва да обясните, да покажете и да разкажете за стойността на вашия продукт или услуга, която предлагате. По този начин, освен че ще покажете експертиза за вас самите и за вашия продукт или услуга, по този начин повече хора ще разберат за него и ще предпочитат вас, отколкото вашата конкуренция, която не е презентирала подобаващо това нещо, което тя продава. Продължаваме с платен онлайн маркетинг. Има много различни видове такъв маркетинг, но аз ще се фокусирам върху ключовите два, които са Google Ads. Това е когато вие заплатите на Google определен тип сума за всеки клик или на месец, за да може вашият сайт да излиза на по-горни позиции и на спонсорирани позиции, когато хората наведат някоя ключова дума. Примерно, търся си автомонтьор в Перник.
Тогава, когато вие платите за такъв тип реклама, вашият сайт ще излиза на позиция, на много висока позиция в Google. Същото се отнася и за Facebook мета кампаниите, които мета кампании имат различни цели. Това са нужни инструменти, за да може повече хора да разберат за вас. Офлайн маркетинг. Той се изразява под формата на всякакъв тип познат за вас офлайн реклама, като започнем от флаери, билборди, визитки. Всичко, което може да се пипне и е извън дигиталното пространство. Моят съвет тук е да се фокусирате повече върху изложения, конференции и семинари. Защо? Защото това е перфектната възможност, освен да се запознаете с ваши бъдещи партньори, да опознаете конкуренцията, да научите нещо за вашия бранш, в който се развивате и да продавате на конкретната таргет аудитория, която е дошла специално за самото изложение. Няма по-добър начин за офлайн реклама за мен лично. Като казах партньорства, това е също ключов инструмент, който трябва да използвате през 2025 година. Какво означава партньорства? Това са бизнеси, които комплементират дейността на вашият бизнес. Например, вие имате магазин, който продава здравословни продукти. Вие може да си партнирате с фитнес салон, който да рекламира вашият бизнес с здравословни продукти на своите клиенти. По този начин вие вземате вече клиенти, които са, нека си ги представим като едно гнездо, от клиенти, които вече имат целите, визията и търсят продукт като вашия, и вие директно им давате решението под формата на реклама пред техните очи. Това може да се случи и под много други форми. Много е важно да осъзнаваме, че партньорствата, освен че са двупосочни, освен че са win-win, т.е. дават и двете страни печелят от тях, защото и двете страни увеличават услугите и продуктите, които предлагат, те помагат изключително много и за създаването на дългосрочни, позитивни и възнаграждаващи взаимоотношения. Какви са менталните бариери, които пречат на бизнесите първо ниво? Имам си магазин, хората ме знаят, не ми трябва реклама. Или за какво ме е брандиране, като той магазина си ми върви. Второ ниво. Вече нещата са малко по-различни. Имат магазин, имат сайт, имат някакво що-горе брандиране, имат присъствие в онлайн мрежите, както и са започнали да плащат за онлайн и за офлайн реклама. Какви са менталните бариери на второ ниво? Ние основно работим с бизнеси второ ниво. Партньорите ще ми откраднат конкуренцията. Наливам достатъчно пари в реклама и не постигам абсолютно никакъв ефект. Не знам какво да правя. Или третото, което е, че конференциите са тотална загуба на време и на пари. И вече преминаваме към третото ниво, което е следното. Имат силно присъствие, което е онлайн и офлайн. Лесно разпознаваеми са, създали си такова име, че клиентите им започват да говорят на тях, на техните приятели. Също така участват в различни видове конференции, споделят стойност за себе си чрез образователни видеа, инвестират правилната сума пари в правилния вид реклама за техния бизнес. И самите те са се брандирали, изглеждат професионално в очите на своите клиенти. Още от самото влизане в техният онлайн или физически магазин ти осъзнаваш и знаеш, че това е конкретна, стабилна марка, която работи силно и активно върху себе си и върху своята си визия и върху своето си име. Много хора си мислят, че за да преминеш от второ към трето ниво изисква голяма сума пари. Това не е така. Просто трябва да контролираш и да инвестираш в правилните канали за комуникация и в правилната реклама, за да можеш да разкажеш историята си по такъв начин, че да бъде чута от твоите клиенти, от тези, които имат интерес да ползват твоят продукт или твоята услуга. Точно ние от Enjoin Brands правим това за вас. Ние се занимаваме професионално и работим с много клиенти от цяла България, за да им помогнем да разкажат своята история на техните клиенти по правилния начин. Ако желаете,
може да напишете долу в коментарите какви са вашите проблеми, какво затруднява вас да скалирате вашия бизнес и също така да влезете в нашия сайт, да попълните контакт формата и ние ще се свържем с вас и ще обсъдим с какво можем да ви бъдем полезни. Ако ви хареса видеото, може да оставите един лайк. Ако не ви хареса видеото, може да не оставяте лайк, а да оставите даунлоуд. Не забравяйте да се абонирате за канала, ако смятате, че ние ви даваме стойност.